Аз съм Дани БГ и това е Теодор от Племенчетата. Да. Днес ще правим трикшотове с ето тази топка и ще целим и гради също и ще вкараме гол. И така хора, сега съм аз първи, трябва да целя унази ето там града. Ако камера малко обърне на там, ще види къде е града. Така. Дали ще? Сега е моя вред, хора. О, майко! И сега, хора, аз съм. Да видим дали ще откара градата. И така хора, единственият, който цели градата е той. Сашо и аз мислехме. И сега е време за трикшот. И така хора, аз съм първи на трикшотовете. Дали ще целим горно, някъде там в ъгъчетата, не знам. Няма, цели даже и вратата. Не, цели. Да, сега не знам да може. Сега е Теди. Теди беше близко. Хора, сега съм аз да видим дали ще целя ъгъчето. И така хора, в този рунд и тримата сгубихме. Сега ще трябва от онази врата да влезе в тази врата. И топката трябва да е по въздух само. И това е. Но! И хора, сега аз съм първи топка и да видим дали ще карам. Така хора, установихме, че е тупнало точно ето тук. Това е вътре във вратата. Не бе, това някъде е тук тупна. Ми даде то... Абе, зачитаме го, айде. Така, сега кой е втори? Аз. Добре, ай. Така хора, сега съм аз. Видим дали ще оцелим. Вратата ще бъде. Какъв пас от Теди? Той точно го искаше. Сега е Теди. Еми... Окей. И така хора, в този рунд те двамата, ние двамата мислахме, аз ще вкара. И сега те двамата ще трябва да играят в финала, защото те са по-равните. И така хора, сега ще бием от центъра и ще видим кой ще е най-близо до горна града. Така че останете си до края на видеото. Ай. И така, сега е Теодор. И... Хора, така хора, моя ще видя. И така хора, вече е обявен кой е победител. И това е... Аз! Второ място съм аз. Така, аз имам 2 точки, Теди има 1,5, а Дани има 0. Така, какво мислите за победата си? Мисля, че е много добра. А вие какво мислите за второто място? Мислите ли, че можете да сте по-напред? Да, ако не бях ударил на втория челендж тъп. Излага. Добре, чао хора!